този епизод ще видите. Ще стане и живи пръст на мозъците, ще има кръв. Сега ще правим гласуване за отпадане. Кой се впечатли от тебе, ма? Илана и Калина ядат по цял ден. Ма по цял ден, от сутрин до вечер. Единствената причина, поради която те номинирам, е постъпката ти. Здравейте и добре дошли в къщата на инфлуенсерите. Днес някой ще отпадне. Отново ще имаме изненада за участвите, като ще ги накараме да гласуват ден по-рано, в събота. Изненадваме и вас, тъй като наближава финала и тази седмица ще има 3 епизода, като следващия ще е в петък. Инфлуенсерите нямат право да гласуват за играта, тъй като има MVP. Крис пък има да използва минус един глас още от играта с Иван и Андрей, а Боян и Николас също имат и двамата по минус един глас заради победата в мисията с песните. Да видим кой за кого ще гласува и кой ще отпадне тук преди финалната седмица. Събота. Предпоследният ден от седмицата, наречена Страх. Павел и Цака не изневеряват на стила си, този път със страшно и ужасяващо събуждане. Можеш ли свириш? На мин... мога. Искаш ли да свириш? Мога да ходя при Николаците и да... Виж, тя да бери пръсната си тога, кога виша. Добре ти е? Вие сега ще спите ли цял ден? Не. Ще разпах. Мерси за мисията, която сте им дали. Не сме ние. А кой? Те сами. Така ли? Абе, глупости! Така ли стана? Не. Вие ли ни дадохте? Не. Те ни я дадоха. Ужас. Те ни я дадоха. Така да ти вие сте се измислили. Не е вярно. Ил. И много забавно ми беше играта с Бирпонг. Искам пак да има такава игра. Стана ми забавно, но просто по едно време батериите ми паднаха и откъртих. Не съм направо залепнал теглото и до там бях. Нямаше как да се събудя. Снощи Николас не можа да издържи на алкохола и си легна по-рано от другите, които пък, от своя страна, нарушиха съня му. Нещо, за което той трудно си спомня детайли. Аз вярвам на Павката и Цаката и казаха, че вие сте си го измислили. Не е вярно. Не, аз вярвам на Павката и Цака, какво са ми казали. Те ми казаха, че вие сте си я сложили тази мисия. И така. Явно... Ви е било скучно просто без мене и затова. Разбирам ви, реално. Но не мога винаги да съм на разположение 24/7, като... Не съм... Ей! А, колко много мравки тука! Ще ви наридам. А? Ще ви пръсна мозъка. Не можеш. Има кръв, обещавам. Обещал съм. Не мога, обещал съм. Лъжеш. Така ли бихо? Не. Хо бихо, не мога, обещал съм. Да, обещал съм, че има кръв, не мога. Разбра ли, че беше мисия? Да, разбрах, че е мисия, но в смисъл, искам да знам какво съм говорил. Да, така. В смисъл да не си мисля, че просто сме искали да ти правим мръсно. Не, разбрах, Стефани каза. Ама Павел и Цака ми казаха, че е била някаква идея. Да, ама тя няма как да знаеш къде си съм. Не, аз даже не помня какво съм ви говорил. Ще стане и живи пръст на мозъците, ще има кръв през носа и през мозъка, ще има кръв. Можеш. Тази играта тук нещо дойде покрай теб. Дойде нещо покрай теб, че... Кой? Играта. Ще ти оправя всичките текстчета на песнички или нещо, да го казва. Не. Това го помня. Не го помня.
Кажи, има кръв, обещавам и тя с тебе забута. Какой... Но няма, обещал съм, жива. Втория път ще те ритна. И сега, ще видите и ви. Там е така, хвърчат ръци и крака. Не, това не го помня, това не го виждам, това не присъства в... Не го помня, заклявам се. Той наистина си беше станал агресивен. Аз знаех, че на другия ден, като му разказваме, ще се смее, ще се забавляваме, но откровено малко ме беше страх да не посегне на всичките така. Не, че много ще ни заболи, но си го има, нали? Той е момент на адреналин. Още един път и почвам. Ще ви смажа мозъците, ще ви размажа мозъците в главата. Ще тече кръв, нали? Ще тече кръв и от носа, и от главата. Типа, ще удара шамара следващия, който пикне тук, обаче ще горитам главата. От леглото помня само единствено как видях Стефи и играта, даже другите не ги помня. Само Стефи и играта помня. Как седяха Стефи, седеше от едната страна на леглото ми, играта седеше от другата страна на леглото ми. Това помня. Дебаш, на който му докосна, бати ще му тече кръв. Стефи, не се закачаш, защото наистина кръв през мозъка вата. Не. Това не може да от мен да излезе. Ицака помага на някои от участниците да се събудят с песен, докато Николас все още разпитва за снощи. Ай, пак. А, така. Браво. Браво. Имаме го. Стави! Стави на нея! 21-ви лунен ден. Вчера съм щял да ви пръсна мозъците. Да. Бяхме много притеснени. Направо не знаех къде се скрия. Не си, май не. Ти нещо пък си се бил засегнал. Аз ли бе? Май да. Три си минали през банята. Не, аз казах точно обратното, че е нормално да се нервираш в такава ситуация. Ама, да. Другото е, че това ще предизвика нещо лошо между нас самите, което не е хубаво да става. Да, защо са ви дали такова нещо? Смисъл, аз наистина много се агресирам, като ме будат. Мисля, аз не знам как не съм станал да почна да креща. Е, ти стана де? Станах ли? Е, не прав, ама стана да си... Не помня. Мисля, казаха ми, че съм такова, нали, че съм... Спокойно. Ще ви пръскам мозъците. Мозъците, да. Беше яко в един момент, но размаха крайници и какво ли още не. Ще пръска мозъци, ще има кръв. Обещах го даже, после каза, обещах. И вече се обади в мене гласът на разума, който беше, нали, по-добре, все и си мирен. Добре, че няма трупове. Не съм се притеснявал, че ако заспа няма за събуда. Малко ни фана страх на момента, но не сме се обидели. Страх, стигате. Мале, ама ти как ритна, Стефи, помниш ли? Не, Стефи ми каза, по-що сме... Не, не ритна помня, затова не. Аз и майка ми така съм, в смисъл съм я удрял. Тя ме будила, сеща, така предно ме бута, Ники, ставай. И аз се обръщаме така да и кажа нещо направо циганската през лицето. Смисъл, мен просто смисъл. Не, милата не, женица. Да, ама смисъл не е, защото съм искал да я удара, ами просто да, съм да се обърна и съм я ударил. И това беше последния път, с който тя ме буди. Са добре ли жената? Не, вече не ме буди никога. Замислите да е клас, докато спи, беше много забавна. Първоначалната мисля да го изкараме на червения килим беше невъзможно, както видяхме, че е невъзможно и на тераста да го изкараме. И аз съм силно впечатлена как Николас... Пет аларми не могат да го събудат. Като хода да му тръпа на вратата, не мога да го събуда. Павката, като ходи да го бути, да му дърпа одеялата, да го ръчка и да му свират на главата, не може да го събудат. Как се събуди вчера? Просто не знам, това е някаква магия. Тя, Стефи, беше по-агресивната в атаките срещу тебе. Така ли? Защото сте познава и си знае какво да прави. Да, ама какво е правило? Един ще първо време, къде сме чекли, тя едната беше в тебе. Ах! И беше хвърлява чехо по тебе. Тя хвърлява чехо? Що? Е, защото се опита нещо да я удари и тя тогава се... Тя се ядоса и... Да. Ти, като я ритна, тя стана и просто се до стената и просто направи така и той чехал и изхвърча. Да. Не, не те е удряла с...
Не те е центрирала. Да. Искам само да кажа, дали вече нямаш паника така, като се приближа към теб? А? Дали вече нямаш паника така? Не, нямам паника така, ама и ти май си се опитвала да ме целиш чехли, разбрах. Не. Не. Казах, аз му казах, че не. Просто реагира на момента, когато... Я ми дай за малко чехъл. Щеш да е джаст. Кой чехъл? Ето. Що? Кой чехъл? Искам да го видя за малко. Що? Що му удари се? Що го направи? Компанията на Боян помага на Сандев за първи път да коментира нещо лошо спрямо друг участник в къщата. А жертвата е Крис. Нали Крис ти вика, че ако не е... Ако не беше екстравагантния Николас с песента, нямаше да спечели, брат. Край, край, той ти каза, в смисъл... Той просто ти каза... Нещо, че не бъде част, пак аз сега е писал. Просто да си знаеш. Той наистина ми е много странен. Е много. И се опитва да върти никакъв тема. Можеше да съм на мястото на Николас. Да искам да пръскам музици. Ох, не знам нещо, но от тези два дена много очевидно почвам да си хейтя хората, като не ма кеф. Еми то... Но то вече наближаваме край. Напрежение и така. Ди това. Ама и след скандал онзи ден... Но пък и другият. Се разочаровах. Кой от всички... А, да. Кой от всички? Единственият, в който аз съм бил пряко замесен. На другите принцип съм в жирик стаята и не знам какво става. След като вече всички са будни, е време Павела и Цака да ги събудят още повече. Със специална изненада. Хей! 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 Момчета и момичета! Вау! Вие знаете, че обичате изненадите, нали? О, да! И ние обичаме изненадите. Да. Затова сега ще правим гласуване за отпадане. Как им спихнаха? Как им спихна всичко? Всеки отива, взима си листчето. Там са написани 9 листчета с 9 имена. Първото, което е сложено отгоре, е Йоана, така че Йоана може да е първа. Отива, пише двама човека, които иска да номинира. Негативен вод. Пише, показва на камерата, сгъва, пуска в урната. Ние ще бъдем там един от нас. Да. Знаете нещата, човек с най-много гласове си тръгва, играта има... Крис има минус един глас, Николас има минус един глас. И Боян. И Боян има минус. Да. Всички минус един глас. Отново отваряме урната, четем един по един гласовете. Примерно Сандев е гласувал за Павел и Ицака. Той трябва да се обоснове защо за Павел, защо за Ицака. И няма да зачетем вод, докато не се обосновете като хората. Преди да видим вота, вие имате право да кажете дали искате сега да си използвате минус един глас. Ние ще имаме ли възможно друг път да си използваме? Да, сигурно утре. Тогава значи да. Да. Минус един. А ти, аз нямам нерви. Аз нямам нервите. Първият човек, който да обяви резултатите си е Йоанна. А, като пари. Така, моите са горе-долу на един и същи принцип, с изключения, които ще уточня сега. Това са Крис и Стефи. Понеже аз и друг път съм го споделяла в интервюта, не съм много толкова състезателен на характер и не бих номерирала стратегически някой, но всеки има право да си избира стратегията. Обаче аз съм на принципа, че като играем, нали, в социална среда, където общуваме помежду си извън игрите, които играем на терена, смятам, че на първо място трябва да са нашите човешки взаимоотношения, а не, нали, стратегията за игра. И вече на второ място да идва, нали, всичко останало, защото все пак ние сме хора и трябва да си общуваме помежду си. Към Стефи, защото е по-кратко, това, което просто ми прави впечатление за последната седмица, нали, и към Кари, и към Бо, в смисъл тези по-груби изказвания, които са. Иначе като цяло, аз съм ти казвала и друг път, че като човек много-много ми харесваш. Просто на моменти ми идва малко по-грубо от това, което, нали, бих се радвала да бъде. Крис твърде ми е
как да кажа, настъпателен, когато настървен. Е, когато става въпрос за игри, става много така крайно ентусиазиран, даже нали, за сметка пак за отношенията с хората. Не знам доколко... На моменти ми се струваш супер миличък, на моменти ми се струва, че го правиш по-скоро, за да не бъдеш номиниран. И не съм сигурна доколко отношенията с хората са искрени във всеки един момент, защото пък някога си личи как искрено се изнервяш за някакви неща и се опитваш да го прикриваш с някаква цел, според мен. Това е. Достатъчно ли? Това е добра обосновка. Това е Боян. Боян. Моите гласове са същите като на Илана. Наговорихте ли се? Не. Ама тук принцип доста така наговорено изглежда, защото те се защитават тримата и сега ако и Карина е номинирала, ще е много, много странно. Но то не е наговорено. Не сме обсъждали. Да не е нищо. Особено пък за тебе нищо не сме обсъждали. По-скоро сме се шегували с Крис, ама той го е чувал също. В смисъл, нищо не сме коментирали. По-скоро за мен е отговорност. Не! Искам да кажа, че сме обсъждали те, но Стефи не сме обсъждали. Ние слушам постоянно, знаете, така да. Че ако има нещо отговорност. Така, общо взето, моята обосновка много се препокрива с тази на Илана. При Стефи в момента е това, нали, моя въпрос, на който аз си отговорих, но вече си бях взел решението да гласувам за теб, така че съжалявам, но така си остава. При Крис смятам, че всъщност двамата сте може би едни от най-силните играчи в момента и сте най-голямата конкуренция на всички, така че който и от вас да си тръгне за другите би било по-лесно да вървим напред към финал. Ако трябва да влизам в детайли, има някои неща, които не ми харесват поведението на Крис. Те са много сходни с това, което и Йо каза. Някой път ми се струва, че се опитваш да прикриваш разни твои емоции, които... като го правиш по този начин, изглежда се, но имаш някакви задни мисли към хората и може би за това съм останал с впечатление, че не си искрен понякога. Нещо друго за Стефи? Не, за Стефи, аз си предния път казах, за мен това ми е основната. Защото съм силен играч. Че си силен играч и отделно, нали, тази седмица тя ми по такова егото моето, така че... Какво ти го егото? Настъпвам ви егото и аз следователно... При няколко дни Стефи каза, аз се радвам, ако Боян остане, защото той е слаб играч и ами да. Няма конкуренция. Както той ме елиминира за това, че съм силен играч. Значи мислим в една посока, така че ние с теб вчера си казахме, че това си игра и... Да, играем играта. Следващия е Николас. Така, първия е Боян. Миналата седмица пропуснах да те номинирам. Тази седмица те номинирам. Въпреки че отношенията ми с теб са... В момента, нали, мога да кажа, че си говорим и са приятелски, но ти си човек, който в момента от всички тук, нали, сетих първо да номинирам. Причината е също като преди, чувствам се някакси и усещам напрежение понякога, това е, но това не означава, че не те уважавам. Втората номинация е за Крис, понеже го мисля за силен играч и ме дразни по някой път прекалената му самоувереност и това, което смисъл да винаги всичко да е на всяка цена. Не обичам това да е на всяка цена. Не обичам всичко, нещо да е на всяка цена просто. И заради това. Добре, а нещо конкретно в поведението на Боян и Крис? Той е реално единствен човек, с който съм стигал до степен с такава да се скарам в къщата. Това е причината. Заради това нещо, не го уважавам. Това пак ти казвам, защото отношението ми вече с теб са нормални, но просто ти си единствен човек, с който аз съм се карал в къщата. Аз съм напълно съгласен. За Крис казвам, защото е прекалено, в игрите е прекалено иска много да се печели, прекалено е ентусиазиран, но не в хубавия смисъл, но в това да е на всяка цена. Смисъл да се притеснява, че може да се губи. Ева. Тази седмица имам съвсем различна стратегия. Я кажи. Така, на първо място номинирам Сандес. Сега ще кажа защо. Това не очаквам. Обяснявам, започвам, готов ли си? Да. Така, аз смятам, че Сандес е най-близо до моята душевност и излъчване. Кое значи, че той е моята най-наистина голяма конкуренция. По принцип ти и теб никога никой не те номинира. Разбираш се с всички. Супер позитивен си, цветен и така нататък. Това съм аз по принцип. Да. Аз съм тази роля. Разбрах. Да, и наистина те харесвам. Даже в момента имам дежавю. Но смятам, че хората, когато гледат, ти взимаш от моя образ. Разбрах. Конкуренция. И това е абсолютно чиста конкуренция, която няма в крайна сметка нищо лошо, но си ми конкуренция. Аудиторията ни е еднаква. И смятам, че има шанс да победи, което не ме дразни, но все пак и аз искам да победя. Малко те дразни. Малко все пак е дразнещо, че може някой да е по-харесван.
И втория човек пък е другата тотална противоположност на мен, това е Стефи. Това са двете ми най-големи конкуренции. Този, който най-много прилича на мен и този, който е тотално различен като образ. Стефи, аз по принцип на няколко пъти казах и си мислех, че ти не ме харесваш, което се оказа, че не е така. Но чак вчера го разбрах, че не е така. Еми, чак вчера ми каза, че всъщност нали, се разбираме и то наистина е така в тая къща. Не може да си сигурен кой ти харесва и кой не е. Но пък Стефи усещам в другата крайност, защото хората, които супер много ми се дразнат на мен, по принцип, пак говорим за аудиторията, която ще гледа цяла България. Всички, които ми се дразнат, според мен ще харесват много Стефи. И пак тя ми се появява като най-голям друг конкурент. Така че тази седмица решавам, нали, да опитвам се да елиминирам двамата ми най-големи конкуренти. Не защото ще ти попречат от играта, защото не искаш... Абсолютно ще ми попречат, защото... Репутацията ти е броена от тях. Не, защото реално според мен хората гледайки ще се впечатлят или най-много от образа, който е повече от мен, или тоталната противоположност. Кой се впечатли от тебе? Никой по средата. Ами да, те са златната среда. Те не се впечатляват. Пак може да ги доведе до някъде, не знам. Но само двама ви казахте да номинирате. Стефи вчера каза, че преди много не те е харесвал. Да, тя си го призна, да. Но сега да. Много те харесва. Е, чак това много не знам. Това промени сякаш нейното или... Ама пак я прави силен играч и силна конкуренция. Добре. Факт. Тоест, пиар да, гледна силен точка. Играч и силна конкуренция пак е на ръба на обосновката, но ти каза и други неща. Карин. Криси, кой е друг? Не. Нормално си е. Едно. Така, първият, който номинирам е Крис. И то причините отново се припокриват и това, което ще кажа отново, първата седмица беше съвсем различен. След това отново се промени. Не мога да го преценя. Дали е сериозен с неговите прегръдки, дали просто не го прави, защото наближават номинации. И ми идва малко... Не мога да преценя, разбираш, дали е искрено или не. И вече другото е пак, много се надъхваш за игри, ама прекалено много, викаш, вихриш се, нали ти играе. И то даже, в смисъл, не е от последните игри. И това ми е причината за него, достатъчно много. Да, той даже кръв пуска за вас. Според мен завиждат заради хита. Еми да. Ема истина. Кръв пуска за вас. Следващ човек е Стефи. Аз още в понеделник, след играта, си го казах, в смисъл, че ще намирам теб, още като стана, нали, това с... отгледа и това и реакцията след това. Еми, знам, че беше игра, но си се разочаровах, признавам си. И още тогава реших, че реално ще намирам нея и познали с коментара и горе това ми е причината и също така, защото тя също много играе силно в игрите и е силен играч, това също е. Но вчера пък на бирпонга се прегръщахте, танцувахте. Еми да, защото забавлявкахме си. Да, много лицемерно тук всичко. Да. Лицемерно. Това сте вие. Опа, чакай. Ми аз да, малко бях на градус, принципно. Е, ма то послушате логика, те са прекръщали, защото тогава тя излезе сладоледа. Същата логика. Еми да, иначе, чакайте малко, едно от такова сладоледа на някаква в игра. Еми, същото тя да мъжира в игра. Този някой даже излезе и яде сладоледи и шоколади навънка, а другите не ядат. Ема да, ама тя не пуши и не пие, така че... Малко егоистично. Така, напомням, че от вас сладоледа беше игра, но да. Номинациите също са част от играта. Не някаква друга причина за успехи. Еми не да ме дразни, например, но една от най-тези, които най-не говорят. Примерно ми случва се да те питам нещо въпрос и да отминеш без, нали, да отговориш, едно не чуваш. Може да не си забелязал, но на мен ми прави, че днес аз питам нещо и ти не ме интересува. Първата ми номинация е за Боян, той се знае. Просто не се разбираме някакси как да го обясня. Виждам го, че има по някакъв много злобен поглед. Когато дари две питиета, става супер странен човек, почва много да говори, да натега, да си говори с тебе, да става философ. Отделно е супер слаб играч и като цяло, да, просто не се разбираме и не бих искала да остана в къща с него. Следващият е Йоана, понеже, значи, Йоана и Карина ядат по цял ден. Ма по цял ден, от сутрин до вечер, се тъпкат хвили на неща, тук протеинови шейкове, пъстъчени масла, бисквити, какво ли не. И тук седат и правят някакви жални физиономии, гладни сме, едва ли не вече умират, че се разпочат и така нататък, което за мен не е нормално, при положение, че абсолютно всички седим и гладуваме в тази къща, нали? Не гладуваме, че? Не гладуваме, но да, всички искаме да ядем, да и...
ги забелязвам, примерно Йоана ходи си прави млякото с какаото, когато има какао и мляко почти всеки ден. Фили си правят... Веднъж на теб ти направих, то беше такава чашка. Ами после какаото не беше отварено, млякото също имаше малко мляко, аз бях става за готвене и видях как се използва какаото и млякото. Мисля, има си камери, те ще си го видят сега. Да, те знаят, да, че не съм чила мляко с какао. За протеиновия шей, както Йоана, така и играта, те преди формата казаха, че имат нужда от тази добавка. И ви го оставих и вие да пиете, реално. Даже да. Ние вчера казахме на Йоана, че е тъпо другите хора да не пият, а тя играта да пие. И затова те казаха, че ги връщат да, и се отказват от тях, за да не може да се наравна. Да, но аз няколко пъти тук се случва как тя едва ли не ще се разплача вече, че е много гладна. Предположение, че всички, нали, трябва да ядем еднакво. И как Сандев, примерно, не плаче, че е гладен, където имаш колко килограма и... Мора! Смисъл! Момчето не закусва и яде колкото момичетата, че даже понякога му се е сипва не по-малко от на момичетата, от на Йоана и на Карина. И той не се оплаква, че е толкова гладен, колкото се... Ние се оплакваме за сладко, не за... Ами да, ние всички да имаме сладко, по-нормално е. Аз не съм видяла някой друг чак толкова много да се оплаква. Да, ние се оплакваме много така. Това са тази с насълзени очи, вече жално и милостиня, нали, да ви се даде сладко, да ви се даде храна. Ще помоля за кадър от тука нагоре. По-близо. Добре. Явно личи. Крис. Терминатор. За шоколади. Първият човек, който номинираме, Кари. Ние се разбираме, всичко е окей, не е obviously, напротив. Единствената причина, поради която те номинираме, постъпката ти, не заради това, че няма да имаме ядене, а просто постъпка като причина огромна, защото все пак тук бяхме 14 човека, които всички се съобразяхме с правилата. Искахме, нали, да направим това нещо като нещо приятно, някакво готино преживяване, в което наистина всеки да играе игра, а всъщност се оказа, че ти не играеш игра, защото си ходиш на купони. Ми не съм била на купони, но не е добре. Окей, това нещо. Да, в смисъл, аз така го приемам. Да, може да се отишла вкъщи във вас да пиете по една чаша вода, аз го приемам като такова. Като купон. Да. Добре. Следващия човек, който номинираме, е Иланка. С нея също се разбираме. Аз не прикривам моето държание. По някой път си ядосвам и просто за да не кажа нещо обидно, защото наистина не го мисля, просто си мълча. Защото просто реагирам малко по-бързо, отколкото мисля. И заради това предпочитам да си мълча, вместо да обидя някой без причина, защото аз наистина не го мисля. Не искам да обиждам някой без да е такова, каквото е в реалността. Но пък за сметка на това тя често ми прави забележки, въпреки че нали, аз не виждам причина за тях, защото мисля, че съм достатъчно голям да преценям постъпките си и действията си. Още по-малко пък, нали, все пак сме във формат, в който има 28 камери, както вече знаем, които също могат да преценят моята постъпка дали е правилна или не. И това така много неприятно впечатление ми направи. Ако можех сега да номинирам Стефи за обидата. Така, но тя не е част от моите номинации. Николас също не е. Не, няма да кажа. Първият, когато номинираш е? Това е Кари. Защото наистина за мен е много важно, когато всички сме под един покрив, особено вече толкова много време, със всеки да си имам комуникация, да си имаме, нали, някакви такива общи неща, общи теми. Просто с нея наистина от всички, въпреки че доста ни се засили комуникацията напоследък, но пак просто с нея наистина най-малко си общувам, аз поне така усещам. Тя даже миналата седмица, преди тя за това ме номинира. Това ми е причината, иначе... Аз я харесвам като човек. Просто с всички си имам някаква приказка. Има някакви... Просто с Кари наистина най-малко комуникирам. Това е... Това не е ли двустранно? Като я харесваш като човек, защо не си говориш? Опитвал съм се и тя се опитва, нали? Просто има хора... Значи не се харесвате. Ами, значи не се харесваме, добре. Последният ми глас е абсолютно стратегически. Е за човек, който много харесвам. Много съм се сближил с него. И... Има минуси, разбира се, обаче е много силен играч, и това е Крис. Всъщност Крис много силен играч, е като контузен. Много силен играч. И е много надъхан, както казаха всички. Надъхан, амбициран, няма лошо,
но си ми конкуренция, а пък 15 бона са 15 бона. Много, много си готи, наистина много се сближихме. Стратегическа номинация това. Влизаме в наистина адски много сблъсъци, чисто и просто от гледна точка на предаването. Аз съм влезнал в тази продукция с правила. Свикнал съм да живея по някакви правила, в които животът ми е направен. И мисля, че би трябвало всички ние да имаме правила, по които да живеем. Още повече, когато сме в един вид затворен кръг и общество, всички трябва да се самоуважаваме. Кари, ти си ми супер симпатична. Ние имаме с тебе наистина много близки и сходни разговори. Това, което ще ти кажа сега, е точно свързано с тази ситуация, която направи с рождения ден. Мина ми на един мой много близък приятел, също рожден ден, в който аз не успях да отида. Вярвам, че ти играеш по правилата, но това не мога да разбера, защо си го направи, се почувствах лично излъган. Не знам другите как се почувствали, но аз се почувствах лично излъган. И ме заболя адски много от това, защото не можах да повярвам. Дори въпросът ми беше, Кари, какво е направила? След което, разбира се, като преосмислиш, разбираш, че не е нещо, кой знае какво, но все пак сме в тази къща и трябва да играем по някакви правила и да живеем общо взето всички наистина в тези правила. Независимо дали има глоби, които е направил Николас, Стефи, аз, Крис, разбира се, Ева, ти, Йоана, Бо, Сандев, дори вие двамата правите глоби, които ги няма, и другите, които вече ги няма, всички ние трябва да си понесеме това, което е. Аз мисля, че от морална гледна точка ти ме разбираш, защото си достатъчно умна. И знаеш какво говоря. Другото, което е още нещо. Искам да ти кажа, че наистина живота в къщата кипи и всички ние трябва да се грижим за този живот в къщата. От твоя страна не сме се засичали толкова много в кухня, в чистене и поле още не. Това е другото, което адски много ме изумява, а ти ми изглеждаш супер прилежна или поле, аз не знам, чиста в дома, защото сме си говорили много пъти. Това е едното. Вторият човек, който ще номинирам адски атрактивно и готино и директно поглеждам към него, без да имам абсолютно никакви проблеми, защото ние се разбираме много с този човек и виждам в него някакви сходни черти, което не ми харесва, както каза и Ева. От моя гледна точка, ти наистина си много силен играч. Благодаря. Това, което сигурно допомага още повече в момента да събереш себе си и да си още по-силен, е това, че ти си мотивиран, че с тело я няма. И виждам в тебе още по-голямо желание, наистина, ти сам го каза. Аз се амбицирам, ще бъда още по-силен и ще завърши играта и заради нея. Което ме кара да мисля, че трябва наистина да внимавам много, защото ти си събрал адски много сила в себе си, което е видимо и доказателство, затова си ти самият във всичките си действия. Само да кажа, Крис използва минус един глас, Боян използва минус един глас и Николас използва минус един глас и ти от 0 ставаш на минус един. Браво, Николас. Така, ако и вие можете правилно да смятате, както и ние, надявам се, отново имаме балотаж. И то е между Стефи и между Крис с 4 гласа. Защото Крис имаше 5, да. Използва минус 1. Да, разбира. Така, сега ще направим второ гласуване, в което вие двамата няма да гласувате. Имате по една минута да защитите, защо искате да останете. И другите 7 човека ще гласуват и ще определят кой ще си тръгне от къщата. Крис и Стефани са на балотаж. Крис се превръща в най-номинирания човек във формата, като единствено втората седмица не беше на балотаж, тъй като имаше MVP. Дали ще успее отново да се спаси? Нека видим. А преди това споделете епизода и пишете в коментарите, защо така гласуваха инфлуенсерите. Тъй като Стефани не си спестява нищо, дружинката на Боян успя да я изпрати на номинации. А без този минус един глас, Крис изхвърчеше. Да видим сега кой ще изхвърчи. Ами хора, аз ето дори в номинациите виждате, може би на някой му се струва, че не съм искрен, но всъщност съм искрен във всичко, което казвам. Казвам това, което мисля и на номинациите казвам това, което мисля, нямам за не мисли. За игрите, където по някой път нали, малко по-сериозно игра и така нататък, не забравяйте, че това на много от вас е донесло много плюсове и ядене и не знам си какви други работи. Така е, така. И така, и важното е да се забавляваме и това е. В смисъл, играта е за забавление. Браво! Аз искам да остана, понеже супер много се забавлявам с вас. Свикнах да си прекарвам дните с вас. Много сте готини, много сте диви. Също така ми е много интересно да разбера какви игри са подготвили Павката и Цака. Ще ми е много приятно да готвя, да продължавам да готвя за толкова много гърла. Защото вкъщи си готвя само за себе си и за приятелите ми, нали, които са двама и така не е толкова интересно. Тъжно е! Тъжно е тук! Добре, ние ти
давам възможността да готвиш за екипа горе. Искате още ли? 10 човек. Съгласна съм. Да, и просто ще ми бъде много готино да остана с вас и да продължим да си правим готини моменти. Браво! А, забравих да кажа, че аз също съм много искрена и честна и съжалявам, ако някой ми се обижда от директността, която имам понякога към... Да. Между другото, който да падне, малко ще намалее храната. Знаеш, да, да. Те двамата готина. И двамата готина, да. Кмета и кметицата, един от тях ще тръгне, малко ще почне да останат гладни другите, но те и сега са гладни, така че. Така, първият глас, който ще прочита, е от играта и той е за Стефи. Едно за Стефи. Следващия глас, който ще прочита. Крис от Ники. Едно на едно. Едно. Те сега нарочно ги вадят така. Не видиш? Да. Сандев гласува за Крис. Две на едно. Карина гласува за Крис. Три на едно. То е ясно, де. Йоана. Защо ги броим такова напрегнато? Стефи. Три на две. Три на две. Следващия глас е на Боян. Неговия глас е за Стефи. 3 на 3 отново напрежение. Да, стигаме! Добре, как е последния глас? Последния глас е в мен. И той е не на кого да е, а на Ева. Тя вече знае кой си тръгва. Вече аз знам кой си тръгва. Аз вече знам кой си тръгва. Къде си кърш? Следващия напуснал. Не, бе, е много тъжно. Ева, твоят глас е за... Стефи, това си ти. Ти напускаш къщата. Аз съм малко като сърпа. С резултат 4 на 3. Ужас. Имаш няколко минути да кажеш нещо на хората, ако искаш да се сбогуваш с тях. Беше ми много приятно. Радвам се, че се запознахме, че си прекарахме толкова готини моменти заедно. Няма абсолютно никакви лоши чувства към абсолютно никого. Все пак тук е това игра и всеки игра е играта, така че благодаря ви много. Благодаря. Ще ви проверим багажа. Колко време имам? Имаш един час да си оправиш багажа. Изобщо не очаквах, че днес ще има гласуване. Знаеш, че ще има някаква изненада, но мисля, че примерно пак ще гласуваме утре сутрин или нещо такова, или може би пак днес вечерта, но тук нищо не се повтаря. Всичко е изненада, така че... Сигурно не очаквах Стефи да се тръгне. Даже не очаквах Стефи да се тръгне, когато останаха, нали, двамата с еднакви гласове, Крис и Стефи, също не очаквах тя да... Мисля, даже седях така и си броях и много ме очуди вота, примерно на играта ме очуди вота. Не очаквах играта да гласува за Стефи. По време на балотажа много се колебаех и ще съм напълно откровена и ще кажа, че по-скоро се засегнах от думите на Стефи относно млякото с какао и фастъчното масло, защото специално тези примери пък точно веднъж са ми се случили, но е факт, смятам, че тя е малко по-груба, нали, всеки човек, когато каже аз съм просто искрен и съм директен, ама всеки може да е искрен и да намери начин да го каже малко по някакси тактично. И за това малко наделя. И от друга страна ми стана малко кофти, защото Крис е прав, че не трябва да съм чак толкова критична към него специално. Просто вече малко може би съм се настроила и това не е много хубаво. Така че съвестта ми избра. Не смятам, че всички бяха искрени по време на номинациите. Също така смятам, че някои от номинациите бяха доста неуместни, защото не бяха по лични проблеми, а бяха проблеми на другите. Например, Йоана, за Карина и Бо. Извинявай много, ти говориш за Карина и Бо, как съм се държала, не за теб. Ми, ти ме дразиш, ти си слаб играч, ти еди какво си, нали? Този тип откровение може да бъде и по друг начин. Аз също съм откровена, но никога не съм груба, не го правя така, че да нараня човека срещу мен. И знам, че хората не харесват такъв тип отношения. Затова според мен е супер нормално, че я номинираха. Тя е по-директна. Прямо Крис показва по-директно емоциите си и директно си казваше по време на номинациите кой номинира и как не го харесва този човек. Докато Крис по-завъртяно действа, малко по-стратегически гледа на нещата. Аз също искам да благодаря на всички, които така решиха да ми дадат още един шанс. Наистина.
След малко Стефи ще изпратим официално с нашата официална церемония по изпращането на стъпалата. И това е. Благодарим. Не, не мен, че като ме подразни нещо, няма, и си го казвам. Защото не мога си мълчам, мога да извърна глава. Аз също и виждаш, че си казвам. Няма. Просто съм объркана на моменти и се държиш някакво супер мило, други моменти се изнервяш. Ми изнервям се и просто, и аз че това не мога първично, да ти науча, разбираш ли? Това, което ме изнервя, първично ще го кажа, а, е, стига, а то не е така, разбираш ли, не го мисля така. Именно не си, стига стая на първичния ваше. Понеже, нали, аз не че през грешка да те коригирам, а по-скоро, защото някакси не мога да си мълча. Има хора, които си мълчат. Разбираш ли? Да. А пък аз съм си искрена с теб. Mm-hmm. Има хора, които извъртат глава. Така е? Не. Mm-hmm. Много добре знаеш, че си продължавам тебе. Да. И всички останали, разбира се. Някой път успявам да запазя такт, но просто в някои моменти на него специално не мога да се замълча, защото, не знам, провокирам се по някакъв начин. Смятам, че отпаднах, понеже съм неудобен играч за останалите и също така, понеже съм много директна с хората и те понякога го приемат твърде лично. Момента, в който Стефи така малко повече се изрепчи на Йоана и Йоана ме спаси реално. Иначе мисля, че беше тежа обратно. Крис, той си е дразнител си. Има чувство, че е много... си крие себе си. Не знам защо. И се мазни, като усеща, че е номинация, и имам чувство, че започва да прегръща, да се обяснява, да се прави. И усещам, че нещо... И е прекалено много се надъхва и се филмира за игрите. И много вика. Нали, мен лично не ме дразни с нищо. Някакъв забавен ми е сладък. Така че по-скоро за Крис ме беше изненадата и се радвам, че остана. Ела, да пушим по една цигара. Еми, какво да правим? Какво да правиш? Това не го очаквах, честно ти казвам. В смисъл... Ми аз го очаквах изцяло. Не, нисна не го очаквах. Нисна, смисъл... Даже сега броях да видя смисъл кой може смисъл да те номинира за тук накрая. Смисъл ги броя. И аз броях. И ми излезне повече смисъл. Крис, но мисля, не очаквах играта да те номинира. И аз не очаквах играта да ме номинира. Не очаквах играта. И аз и не го очаквах, ама... Стратегически. Знам, много ясно. Защото си силно копале си. Копале и знам, си. Че ще ме сцепиш човек по по-напред. Само там, като те видех и вече ми беше ясно. Няма ядно. Няма за палчица. Много си силен просто, не мога да си позволя такова, ама виж остана. Боянчо, два пъти не го номинирам, два пъти той мене омаши екстремаше. Ти не пъти, аз не искам толкова тъпа обосновка направих за всичко. Стефи, тя определено не трябваше да е до мен, по-скоро трябваше да я кари според мен. Не, че не я харесвам или че не я уважавам или каквото да е било, а по-скоро за това, че направи грешка. Аре, чекайте, ще ви се казвам от тази. Не ги размажеш, чули? Да чакай ме вкъщи. Ще чакам вкъщи. Кари, нали не се сърдиш просто? Не, бе, не, бе, да. Излизах заради това, разбираш смисъл? Не е нищо. Абе, разбирам. Да кажеш, примерно, че нещо супер много ме яд, тако. Просто ми е... Както ви, защото аз, примерно, нали, мога да се видя с племенника ми, такова също. От тази гледна. Да, бе, племенника също, да като грешка е, грешка е, тя няма да се повтори със сигурност, така че... Значи, Кари, до финала само с теб ще си говоря. Да. Извинявай, нали няма? Не, нищо, да. Просто трябва да за някой. Кари, благодаря, че не ме номинират. Е, си па! От ли си? Това, аз беше на цвете, беше просто тъпотлив, защото не знаех за кой да гласувам. Ама то са аз бех абсолютно вече шокиран и викаме ми пак, нали, защото да не комуникираме. Да. Винаги това е удобно. Това не е нещо, да. И в крайна сметка, ох. Нищо минава, вече няма номинации. Поне вече няма номинации. А утре може да има иначе за мислите. Ти представя... Не, може да има и още пред два пъти. Бата, утре пак може да има. Може да има всеки ден. Аз не ще има утре. Представя си всеки ден номинации, да няма игри, всеки ден не са... Ама, аре, това е играта. Майтапа се, адак се, байтапа, бе, глупо си. Ето така ще е скучно. Абе, видя, че се ебавам, бе. Да, момент, идеята е да има конкуренция. В Русия съм, шегувам се. Какво каза Сан Николас? Дай да си го изкоментираме. Абе, че силен играч, бе, това ти казах. А, добре. Мисля, че си силен играч. Че си много такова нахъсен, амбициран, това каза. Не, бе, не съм нахъсен. Това не е лошо, това не е лошо. Да, разбираш, да, не обичаш да губиш, това казах аз. Да. Не, че съм нещо страшно нахъсен. То играта на всички е еднаква.
Аз няма как да съм по-напред от другите в играта. Повечето е късмет. Ама много смешно как аз ти и Йоанка ми мислиш това да фък. Е, аз го очаквах. А не, аз поненък си бех решила, че едното ще... Стефи след играта вече е просто Стефи, си ми беше... Аз си го бях решил в сряда още. О, ма наистина не очаквах Стефи. И аз? Определено. Не, аз съм го очаквах. Съвсем друго ми беше виждането на мен за тя. И на мен друго ми беше виждането. Ма нищо бе, погледни го от тази страна, че остават по-слаби играчи. Бе, чай бабко. Колко гласа имахте ви бъде общо? Много той имаше 5, аз имах 4. Обаче той има минус 1. Да. Де факто пак от игра ме спасява, виждаш ли? Както и битката, къде правихме, от игра ни спаси, защото бях спечелил една минута, сега минус 1 глас ме спасява. Все от игри. Разбираш ли, все от игри. После как да не съм като виждам, че това ме спася си. Това казах. Това трябва да си. Между другото, вече Крис имаше минус 1, защото ако нямаше минус 1, нямаше да има балотаж. Ага. Да. Замислите ли се, той ще е с 5, Стефи само с 4. Така, тия игри, тия награди реално имат много голямо значение. А той откъде си спечели минус 1? От Доминуса май беше него. Не. Не знам. Ай да, беше най-бърз, да. В това ли го спечели той? Да. Вече и аз и то, наш кога го спечели, докато беше MVP? Да. Ага. Да. Утре, ако имаме наци, няма нито един, който е MVP. Този път. Чудно. Кари, може и само му се измерце. Да. Този път това променя играта. Играта. Това променя играта, да. Щом звънихте с Тефи, сега ще ставаме хъс. Никога нищо не се знае. Ще ти дадат някоя игра е такава като вчера, като бира понга, където всичко е на късмет. Сега няма какво да се лъжим, а тия топки си влизаха как си искат. Никой не се е прицелал. Е, нали да, старах се пак. Е, по принцип да, ама не мога да ги оцелиш нарочно. В смисъл това е идеята. А не бе, човек, който играе бир понг дълго време, може и да може. Да, ама ние не сме. Абе, хора, от тук не вярвам, че някой си тръгне с... В смисъл, аре, може някой да има някакви проблеми с някой, ама не вярвам да се гледаме на криво, ако се видим. Верби ли? Така че, дайте... Е, така, като си го кажа, аз и знам. А то няма какво да си тръгваме тъжни, като сме били в добри отношения през цялото време. Мисъл, с някакви малки засечки, нали, дете имало, но през повечето време... Ако някой има, може да има някакви разпори, ама това не значи, че пак някой ще си го каже. Най-антипатичен в къщата ми е Боян. Съда по вътрешен и външен вид. Вътрешен вид просто е човек, който видяхме миналата седмица беше на номинации. Почна да гледа всички жално, да обикаля около всички, да обясня колко ги обича и така нататък, с цел, нали, да се предпази от това някой да го номинира. И така и стана. И затова казах, че аз просто няма как да променя себе си, затова да запазвам мнението на някого, но на мен номинира. Гледам го в YouTube, харесвам много майка му, умен е наистина, знае много неща, но просто не се напъснахме и ми е така най-антипатичен. Колкото и да не си го признават, участниците са се разделили на два лагера и се обсъждат един друг. Не, на мен Кристи ми е много досаден от началото, какво да направя. И сте ви просто на играта, това ли с една си ми изнерви и това беше. Какво толкова? Ще го върнам по-риз в плича. Но няма още номинация, защото не знам за кого да го сме вече. Аз предпочитам с игри, защото това с номинацията да, беше. Ами с игри е 100 пъти по-ясно, защото не е... А е по-забавно и по-интересно за гледане. Има повече напрежение, по-забавно е, има емоции. Отделно си отпадаш честно, нали? Да. Честно и сега пак си отпадаш. По правилата на това, което... По правилата, да. Но иначе правила... това, че не кефиш някой от къщата, не означава, че хората отвън не те харесват, принципно. По моралните правила е по-добре. Може даже да имаш най-голямата аудитория отвън, да дразниш хората. Сега ти ще готвиш сам. Не, ми ще готвя, но то това не е проблем. Тъпо е. То няма какво да се готви. Тук какво да готви? Тъпо е, че остават някакви такива хора, където... Които няма... Където да нищо... Да, няма да са, не, няма забавно, да са толкова интересни. Няма да са интересни. Нито да имат някакви... са интересни, нито имат някаква емоция, нито правят да, нищо... Да, точно мен това само... Нито са силни играчи, нито нищо, ама... Между другото и Тинко също сега, ако трябва да бъдем честни, също беше от силните играчи. Щеше да е интересно и той да е тук. Да. По принцип. Не, точно това е от силните играчи.
Аз запори... Ма виж колко тъпо така силните играчи. Стратегически, да. Да, отпадат. Да, номинациите бяха такива. Аз в интерес на истината, честно си казвам, очаквах, че всички ще номинират Кари заради това вчера. Честно. Да. Защото, каквото и да си говорим, наистина всички седим затворени и тя направила грешка, не го е осъзнала, може би. То реално аз, на момента, ако бях дала но... глас за нея, щяхме да бъдем 4-4-4. Ако знаех... Така ли? Да. Ако аз бях направил същата схема и после, след като съм дошъл от тук, бях видял каква е ситуацията, такова ще да се откажа от това нещо. Да. Разбираш? Тя си го е планирала предварително, но аз, аз ако бях на нейно място, ще да се откажа от това нещо. Ще да кажа, пада ми ангажимент и нямаш от тя. Него му е мъчно все пак, защото си двамата. Е много ясно, че той на мен ми е мъчно. Да не му е. Но той на мен ми е мъчно. Ти си кмета, ти няма какво такош. Не, на мен също. Тебе чекат битки, само това ще така. На мен също ми е мъчно, аз не се шегувам. Много ми е тъпо, че сега няма мога вие какви игри си измислили, човек. Ти каквото си животно, нищо не ще напухаш, само това ще така. За мен най-силният играч в тази къща си тръгва в момента, който каквото искам и трябва. Съгласен съм. Не го кавам с нещо друго, просто го кавам. Вие каквото искате си мисля. Играч. Не, наистина. Бата е по-силна от тебе, само ще го кава. Да, защото тя има много сериозна концентрация, което е... Не, Стефи, като, като си реши нещо, не мърда, което е много хубаво. Не знам, обаче ще ще ни сцепи главите, така че седи си на газа, радвайте се на филма. Радвайте се! Прилича малко на... главата му е като на такова на щурец. Да, но много красив. Е така, дайте отблизо тук да го се види с тамат. Каква красива физиономия има. Много симпатична. Обсъждането на номинациите продължава. И Карина е учудена от някои участници, от които е очаквала друго. Знаеш какво забележих? Какво? Как играта се прави физиономия и говори против Крис. Ма номинира много интересно. А кой номинира? Мене и Сандев. Така. Много неща може да се забележат, Крис. Да. Не съм очаквал да имам минус един глас. Май съм единствения с минус един. В този момент минус едно. Което ти говори нещо. Ми, значи да. Май начин, не съм се карал чак толкова с хората. При положение, че Николас е с най-големите порази тук. Да, да, това го казах. Има хора с глоби. Да. Има хора с такова. Това няма нищо общо в случая. Затова играта се играе. И ако някой влезне извън филма на това нещо, почва да си вкарва някакви бате задни мисли. На моя цел е много странно. В смисъл, Боян имаше супер много и сега същите хора... Нямате нищо. Ми да, в смисъл, пък в къща сме горе долу същите хора. Всичко се променя адски бързо. Ето всеки ден различно мнение просто имаш, защото от нещата, които се случват примерно през самия ден. Всичко се променя адски бързо. Всеки ден е различен. Аз затова казах, ако останем още две седмици, знаеш какво ще стане? Война. Има в предвид, че много образи ще кипнат. Тая ще е гражданската. Не, нека си кажем истина. Световна не е само гражданската, ще почне. Аз със сигурност. Бате... Аз със сигурност. Всички имаме тестостерон, братле, от мъжете не малко. Няма значение какво е, що е. Жените също си имат техниците биети, на тях им избиват чат бачи видите. Йоана и Карина отново не пропускат шанса да се отделят само двете и да си коментират по свой си начин. Аз мисля, че играта ще гласува за мен. Между другото, той ме усеща, че много съм се дръпнала. Даже някой път като вляза в стаята и казвам му здрасти от възпитание, обаче вътрешно вече не ми... Да, да. Защото аз не мога да, се правя, че нищо... Нали, мога да се държа добре от възпитание или да не предприема нищо... Контакт, не ти да. Да, но, не мога да се усмихвам и да се правя, че всичко е наред. Просто не мога. Но то... Ма как много е това? Така Дели го каза, беше много права. Как реагира, говори, гледа, прави физиономия, като даден човек нещо прави. Да, коментира, да. Коментира, но в същото време... Той за Крис колко пъти е коментирал и се е смял. Моля ти се, това са... А той според мен знаеше, че Крис ще бъде много номиниран и заради това не го номинира, за да не изглежда... Може. Той кого номинира освен теб? Мени Сандев. Именно. Според мен точно това е номинирал и хора, които не са застрашени от заминаване. Аз мисля, че много ще ме номинират. Мисля, че повечето... Защото заради кой... вчера ли? Да. Не, аз не мислех. Защото всички сме гафили. Реално. Доводите на Стефи бяха доста странни, защото аз един път съм се направила филийка с въстъчено масло. Само сме яли заедно с въстъчено масло, сме яли един път с Ева и един път с Вики. Не, да. Два пъти с Ева сме яли само. Два пъти.
Сега, че ям много повече, отколкото по принцип да. Освен това, тук ми се дояждат някакви неща, които навън няма да ям. А защото там може да ги имаш тук, като знаеш, че ги няма и се филмираш. И примерно аз такива неща, пици, мици, не си поръчвам често. Като се събере много хора, така да. Тогава. То се поръчва, защото нали, става по-бързо и не се занимаваме. Да. И в такива случаи, на част не си, обаче тук ти се дояжда. Mm-hmm. Следващия антипатичен човек в къщата ми е Йоана. Първо, кучетата и сърт навсякъде и пикат навсякъде. Второ, че тя не се отделя от тях и само с кучетата си мисли. Буквално почти нищо не прави в къщата. Яде на поразия с Карина двете, като се хванат за ръчичка, отиват и ядат 5 фили на куп едва ли не. И сега, аз съм съгласна с нея, права е, че ям повече от по принцип тук. В смисъл, че ям повече тук вчера. Вчера се усвиних с тези фили. Усвиних се с тези фили. Взяли сме по 5. Не, чак толкова. Не, аз се усетих, че после усетих, че съм яла още. Защото сутринта на обяд, когато ни взеха такова, със себе бяхме. Ние знаеш какво става много често? Ние много често отиваме в кухнята, за да си говорим и като прикритие си правим филийки. Това се случва. Значи реално вчера със себе отидохме в кухнята да си правим филийки. Да. Си говорихме някакво, да. После с тебе. Ай, си направим филийки, отиваме да. И си купим някакви неща. И после бяха пияни усеща... и пак. Аз като се бях почерпила, изядох 3 филии. Не знам къде успях да ги натъпча тези 3 филии. Май, аз да ти кажа. Не знам, усетих се после, че съм яла повече от 5 филии, много се засрамих, но като цяло... Един път се е случило. Предните дни съм яла винаги в норма. В смисъл, не в норма, ами в това, което сме си разпределили. Да. Никога не съм превишавала и мляко съм си сипала 3 пъти. 3 пъти съм сипала, от които едното беше мляко с какао. Да. И то заедно ще го пие. Ти тогава ми каза за това. Аз си сипах малко, то остана още толкова и то нямаше даже и 200 мл. В смисъл беше 150-100%, да. Защото беше така чашка. Маленько. И аз сипах и тя вика мляко с какао. Лише, аз към да искаш ли да направи? Тя вика да. Тя си направи ученика вчера. Искам да ти кажа, че този шейк, аз и защото аз имах и преди това ми беше останало, колкото аз съм пила шейк, толкова и всички други по един път, нали? Смисъл, не съм пила... Не, то, аз го оставих тука, всеки да си прави. Той стоеше тука, всеки да си прави, разбираш ли? Не аз да си стоя да се крия. Да. И аз не пия всеки ден. Инфлуенсърите отново са се почувствали изненадани от продукцията и признават, че не знаят какво да очакват. Тук явно ни изненадват с всичко. Да. Няма такова последователно. Никаква. Аз викам нещо да ни казват съобщение. А то номинация. Ай, номинирай! Ба то това беше много наистина резко. Много. Изведнъж. Къде се видях списъка с имената и ми стана ясно. Резко беше. Да, между другото. Абсолютно не очаквах. Аз викам нещо, ще има нещо игра, нещо кратичко и ще се къпа, после ще се оправим. Ще да не си продължава. Той пак си продължава, ма. То ще си продължи след нас. Да, не, точно се продължи след всичко. Че всъщност събота, защото отутре почват битките и точно за събота остават два човека. Ако го сметнем, да. Утре, ако се тръгне един от битка, неделя, ама говорим битка. Да. Битка, да. Неделя. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък и събота е 7 и 8. Да. Събота 2 може и така да е, да. 8 човек финал. Да. Това е, отутре почваме. Гадно ли че? Не, сега не знам какво ще се говори. Няма да се депресираш, искам да се надъхаш, колеба. Еми, да бе, аз искам така искам. Искам и за мен искам. Да спечелиш. О, да. Трябваше така толкова грубо, ако може би не беше казала това. Мой, на мен това ми казаха, да, до, че ако не го бях казала, ами съжалявам много, аз не му се правя на някаква, където не съм, за това на мен номинират. Ами, какво направя? Не трябваше да изчакаш просто да минат номинациите и тогава да си кажеш, защото днеска са последните. Аз също му... Също имам какво да кажа, но просто смисъл не се ли се, че са последните. Много така го каза. Груба беше. Ама не, беше си груба. Не, беше, да, аз ти казвам, че е грешно. Аз просто казвам, че може би ако не го беше казала, нали? Ама... Нямаше... Много, аз тук седем и се смея на всичките колко са лицемерни, накрая аз да излезе лицемерната, а имам малко... Ще излезеш лицемерно за 15 минути само. Има нищо. Айде, не така е било писано. Айде, не благодаря. Ама аз не мога да бъда лицемерна, съжалявам. Не по този начин, в смисъл. Поизвисля се, кой ще го кай в очите по този начин. Именно, да. Кой, кой? Не, няма шо. Извинявай много. По принцип, нали, инфлуенсерите на България и така нататък, като само ги чешкаш и...
четкаш и ми то, че имат това самочувствие, което имат. Участниците се събират на стълбите, за да си кажат чао с Стефи. По стар обичай в къщата на инфлуенсърите. Стефи, за съжаление, ти напускаш къщата на инфлуенсърите. Твоите колеги имат, дават нещо. Той сега ти дам, но ти го почисти. Не знам, понеже съм доста чувствителна, не знам дали ще мога да го прочитам. Ай, ще е интересно. Да, държа стомата. Стамати и Цака. Стамати и Цака. Стамати и Цака. Скъпа Стефи, ти си много интересна личност и от първия ден провокираш в мен желание да те разбера. За жалост не мисля, че до сега съм успял, но бих се радвал да продължим приятелството и извън къщата. Смятам, че имаш голям потенциал да постигнеш много успехи и ти пожелавам да го използваш на макс, да си се така смела и може малко, може би малко по-тактично понякога. Бройката на лайнушката. Броката на лайнушката. Броката на лайнушката. Отбор. Благодаря. Стефи и Степ не бяхме съперници, а отбор. Отбор в готвенето, в забавленията, в лигата, в нощите прекарани с Степ и Николас до сутринта. Ще ни липсваш, но пък съм сигурен, че това приятелство не свършва тук. Си и усун, тат стълна. Тръгва си като най-силен играч. Радвам се на всеки разговор с теб, на всяка хапка вкусна храна и на всяко изживяване лудознам, че ще се видим пак и отново ще се смеем силно и диво. Бъди все така дивачка и все така директна. Дим, дим, дим. Яни. Много яко. Яни. Успехи, Стефи, не спирай да правиш всичко, в което ти носи радост и те отличава, защото това те прави специално. От мен изнявай, забрави. Да, сега аз ви познавам май по почерка. Чакай ме вкъщи да си папкаме. Радвам се, че бяхме заедно. Ще ми липсваш и тук и в къщата без теб ще е много скучно. Стискай ми палци. А, радвам се, че бяхме заедно в това приключение и успяхме да запазим отношенията си. Но имам... Ти съмняваш ли себе малката? Това не от мене. Малко. Но е подобно. Николас, а, моето не? Да. И сега ще гушна. Стефи, искам да ти кажа, че си един прекрасен човек. Не успяхме да се... Не се опознахме достатъчно, но виждам и усещам добротата в теб. Готвиш уникално и мега вкусно. Желая ти много успехи за напред във всичко. Кари. Благодаря ти, че винаги моето ядене беше по-вкусно от на всички останали. Благодаря ти за линка, който разгърмя всичките ми фантазии. Благодаря ти, че беше искрен с мен. Гаджето ми и аз винаги ще те харесваме. Да. Обичам начина, по който изглеждаш и начина, по който мислиш. Обичам разкрепостения ти дух. Обичам те. Знам, че си усетил. Да. И аз. И това са хора. Много ви благодаря. Стефи, моето някога на масата беше да ти е жив и здрав стамат и остани винаги така готина. Да ти е жив и здрав стамат. Да, можеш да се избиш. Стефи. Айде, успехи, успехи. Айде, беше ми много приятно. Кокич, чакам те в лигата. В лигата те чакам. Во! Успехи. На теб, възпитай лекарство. Беше много приятно да се запознаем. Радвам се да познавам. Игра! Даваме ти стамат. Благодарим за участието. Тя ми беше най-близкият човек тук и да, продължавам сам. Тъжно ми е малко, наистина. Всички трябва да си тръгнат, защото аз искам да победя и не ми пречи, че хората си тръгват един след друг. Даже това ми внася радост в сърцето и душата. Нали? Ей, Ники! Ей! Много странно чувство. Всичко е наред, бе. Да, всеки път. Не бе, знам, че ще видим след... Там, след няколко дещо. Да, някои да. Ма знам, но да, няколко пъти да, са, да, спокойно. Нека си я плача, иска си го изкара. По-добре да, да плача, да. Знам. Ей! Още няколко дни ще се бъде. Да бе, знам бе, просто ти мъчна. Нека си го плача, да. Аз също обичам това. Не ми е тъжно, просто ми е мъчно. Да, мъчно. И мълчите си си... Откара си ми. Да. Не, просто аз така си. Да. Море да потял мен. Я съм такива. Аз съм очаквал между другото, че Стефи ще има толкова гласове. Аз също. Мисъл, аз мислих, че аз
И даже се кефех, че имам минус едно. Еми аз поне просто след играта си го реших. Защото тея дни май много неща направих и викам те ще ме. За Стефи наистина не очаквах. Ами не бе, аз тук се едно викам в неделя, викам на Йоана, викам виж какво в неделя ще ходиш и го издребеш. Викам, ако имаш проблем, отивай си го издреби в неделя. Да, и аз стана, и той стана, и аз му викам пиклю. Да, бе. Викам, виж какво, Да. Той вика, защото аз му казах, нали, не, разбирам те, обаче не е окей на думите, Губи, които използваш. Да, и той вика, ти имаш нещо, че ти си го изяви в неделя. А вчера на Бояни на Ева също ми викам. Викам, искам да си хода утре. Да. Викам, аз викам, утре искам да си хода. Да. Е, тук, нали, помниш? Така, да. Искам си хода утре, викам. И Николас, нула глас. Да. Минус един. Минус един даже. Минус един даже. Ами то нямаш. Аз питах дали имам друг път, че мога. Те ми казаха не. Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсърите. Стефани отпадна заедно с Тамат Хлебарката и сега в къщата остават само 8 души до финала, който е на 7 декември. В събота ще има подкаст, но няма да е с Стефи, тъй като тя не е в страната. Там ще обсъждаме отпадането й, а с нея ще се видим в подкаст през другата седмица. До скоро! Чао! В следващия епизод ще видите. Аз съм толкова гладен, че си изнервих вече. А, пробно! Едно пробно за звуковете, дали си ги помниш. Бре, айде! Майко! Чакай! Ау! Майко! Ау! Ау! Имаме кучешки пастет на Йони, според мен той ще дойде. Айде! Добре, това е моето мнение, Ники. Да, ма никой не е расъл в Саксия и всеки знае. Ама това е моето мнение, остави ме на мира, това е моето мнение. Майко, направо мозъка ме заболя. Така му е, брат? Да?